Здравейте! Аз съм госпожа Череша. Днес ще продължим с поредния епизод за това как да направим празникът на децата ни по-красив. В миналите серии направихме пуска и поличка туту. Днес ще направя украса от хартия, която се надявам да ви хареса. Хубаво е на рождения ден да имаме флагчета с инициали на нашето детенце. Те могат да включват първите буквички или да включват годинката, на която става вашето дете. Също така, смятам, че е интересно, ако има и ето такава лесно приготвена украса от хартия и шу. Флагчетата, които съм направила и които виждате за гърба ми, са направени с основа на равнобедния триъгълник 22 см. Голямото флагче е толкова, а вътрешното малко е с основа 14 см. Височината избирате по желание. Използвайте въображението си и може да поставите тук буквичките на вашите деца, герой от анимационни филмчета или други, които на вас са ви интересни. Освен това, искам да ви покажа и два модела цветя. Едните са направени от хартия, а другите са направени от най-обикновена цветарска панделка. За да направите средно голямо цвете, е необходимо да вземете хартия, която наподобява паус, но цветен. Казва се фишу. За средно голямо цвете, горе-долу, аз съм изрезала дължина на листа 36 на 24 см. Взела съм 3 такива с жълт и черен цвят. Слагам черния по средата и сега ще ви покажа как започвам да сгъвам. Сгъвам напред във формата на ветрило. Когато сгънем трите листа, се получава ето това ветрило. Сега ще завържа по средата с конец последния начин. Трябва да е стегнато, за да може после да се получат по-хубави листенца. Сега ще отрежа с ножица краищата от формата на дъга. Този край един път, този край, този път. Ето, виждате какво сме получили. Ако искате, може просто да залепите двата края и да имате един вид цветя. А това, което аз ще направя, е да разлистя всяка хартия по този начин. Ето, цветето вече е готово. Отгоре съм оставила конец, който да може да го окачите на лампата или да го висите на стената, за да е красив празникът ви. Сега ще ви покажа и другото цвете. Ето и как ще направим това цвете. Взимам цветарска панделка, аз имам цяло руло и сега ще завия няколко пъти последния начин. Завила съм кръгчето 10 пъти. Сега приплесквам едната част към другата. Взимам ножица и изрезвам следния начин. В единия край. Същото ще направя и в другия край. Ето как са отрезани и двата края. Сега ще фана единият и другия ъгъл. Ето така. И ще завържа по средата с една панделка. Стегнато и здраво.
И така получихте желаната панделка, която може да бъде в цвят, който вие сте избрали, разбира се. Това беше от мен за тази седмица. Желая ви усмихнат и прекрасен ден. Госпожа Череша.